планинския тогас. То тогас даже един път се бяхме много народ. Дали Натка идва? Може. Единия път идва и тя, ама дали? Бях си взели много малко храна. И само лука ли беше останала? Доста се гладня, не знаеш ли? Да. А Дашки, аз се обърни. Кажи здрасти. Ядове, ние сме Дашки с нея. А Даши сте? Клип ли правим се? Става нещо като кин. Вече хубаво и борчета, виж като значи, като никне. И от него някой яло тук кошутите. Вижте всичките обелени, гледай коче. Я ли са? Кошутите гладни. Тук те някъде са налюзна. Ето тук те легнали някъде. Те отгоре издаваха те от горичката и те изпасяха. И само ни се смъчуха и ще бягна. Цяло само беше. И доста по-далеко бяха. Где са наши? Не знам. Ще да питам мостовцата. Колко човека е? Декември 2014 година. 200 метра надморска височина над Троенците, под самите планински върхове. Ей го насреща, тос на Ново село върхът. Под него се намира Априлци. Нататък острите белите върхове, купените на връх Беклемето. Полека следва. Така. Ей го връх Ботев. Полека връх Марагидик. Вървим още срещу слънцето връх Зелениковец. Много блещи вече слънцето. И вървим още нагоре. Вървим на изток и стигаме до Кобещо. Ей ги тук още малко наляво и там зато не свърху вече хижа Мазалат. А пък ей тук в ето и седло хижа Тъжа. Разлика. Декември 2014 година. Лятно слънце. Снегът още на земята. Няма да се стопи скоро. Айде. 13 декември връх Балканът. Илхи колко щеш.